Здравейте, дами и господа! Вие сте със специалното коментарно студио, посветено на церемонията Мис Свята 2011. Аз съм Ина Пелева и за мен е чест, че ще коментирам с моите гости най-зрелищният конкурс за красота, който започва след минути. 122 неомъжени жени от цял свят ще се борят тази вечер в зала Rose Court в Лондон да спечелят титлата за най-красива жена в света. Изключително съм горда, че нашата претендентка Ваня Пенева, Мис България 2011, спечели първо място в онлайн гласуване между претендентките за Мис Свят. Ваня взе своята награда с резултат от над 50% от всички гласували онлайн. Най-красивата българка беше избрана между 113 участници в надпреварата. На второ и трето място следват Мис Грузия и Мис Филипини. Гласовете за Ваня Пенева са от цял свят, като коментарите за нея са изключително положителни и нашата момиче има огромни шансове да стане най-красивата жена в света. Заедно с моите гости стискаме палци. Тук при мен са София Борисова, дизайн на туалетите и кавалерът в нашата компания. Това е Стоичо Керев. Здравейте! Здравей! Стоичо, ти участваш и в журите, така че ти си част от успехите в момента на Ваня. Да, така е. Искам да ти призная, че лично аз се подкрепих. То беше доста напрегнато, между другото, и в България за Ваня. И я подкрепих с една единствена цел. Тя е една изключително естествена дама. Много интелигентно и много първично момиче в добрия смисъл на думата. На всичкото отгоре и образовано. А пък това, че спечели онлайн гласуването, значи, че доста хора от цял свят са разбрали, що за девойка е това. Това е един изключителен успех. За първи път се случва българка да стигне до първо място, макар и в онлайн гласуването. В крайна сметка наистина гласуват хора от цял свят. Голям позитив както за нея, така и за цялата, ни страна. Защото това, както се сещаш, е public relation на България. Абсолютно. София, ти си общувала с доста модели, доста мис България. Какво ти направи впечатление в случая с Ваня Пенева и смяташ ли, че тя наистина има шансове на този огромен конкурс да спечели едно от първите места? Да, аз трябва да си призная, че съм голям оптимист и сигурно най-много искам да спечели тя. Постоянно си контактувам с нея по телефона. Вчера се чухме. Каза, че настроението е много добро, готви се за конкурса, ще бъде в синьо-зелена рокля, цялата обсипана с кристали и стискам палци. Всъщност, как избрахте модела на роклята? Ами, това е цвета, който най-много и отива. И аз си подготвих две рокли, да си признаем, вчера решихме с нея, естествено по телефона, с коя рокля ще бъде днес на конкурса, тъй като аз си направих една бяла рокля и една синьо-зелена. Миналата година от моите наблюдения на конкурса Мис Свят видях как повечето от участничките бяха с цветни, червени, зелени, сини рокли. Нямаше никой с бяла или секрю рокля. И аз реших, че трябва да направя тази рокля, да се откроя от другите, но и казах да внимава и снощи на репетицията, когато тя била, каза, знаеш ли, има 11 момичета с бяли рокли, излизам с синьо-зелената, така че днес няма пък никой. А тя е с синьо-зелена, да. Така ли? Има, но е само с една къса рокля, някои от участничките от, мисля, че Мис Америка или Мис Лугвай. Стоичо, ти като мъж, прегледа ли всъщност какви са? О, да. Страхотна конкуренция, между другото. Страхотна. Невероятна конкуренция има нашето момиче, но се надявам, че късмета тази вечер ще бъде на нейна страна и да не забравяме, че конкурса Мис Свят все пак е и политика. В него има много големи интереси заложени. Знаеш сама, че той се организира още през 50-51 година. Всъщност това е 60-то издание на този конкурс. Точно така. И в него винаги има тънък политически момент. Аз обаче разчитам на чара на Ваня. Силно се притеснявам от италианската и конкуренция. Всъщност, тя не е италианка, е от Сицилия. Венецуела, доколкото разбрах, да, също Венецуела е много симпатична. Много красива и Порто-Рико. И Порто-Рико, но това са малко екзотични красавици. Докато на мен ми се струва, че е крайно време света да погледне към Източна Европа с друго, много по-добро око. Ами дано. Сега пък от 20... Всъщност Ваня е там от колко? От две седмици е в да, Лондон. Да, от две седмици. От две седмици е там и тя заедно с нейните 121 съпернички са в британската столица, където всъщност до този момент се подготвиха за финалната вечер на конкурса, който наистина започва след минути. Майката на Ваня вече е при нея, за да я подкрепи. Наш екип засне заминаването за Лондон на Камелия Пенева. Вижте защо майката на най-красивата българка в началото имала резерви към участието на Ваня в конкурса Мис България 2011. Камелия Пенева е жената, която познава Мис България 2011 по-добре от всеки друг. Тиха, спокойна и кротка е била Ваня в детските си години. Майката Камелия била много резервирана към участието на дъщеря си в конкурса Мис България.
Днес обаче, минути преди да излети за конкурса Мис Свят в Лондон, щастливата майка приканва всички да гласуват на сайта на конкурса и да подкрепят дъщеря й. Аз се възприемам малко като сбъднатата приказка за пепеляшка. Тя не се е движила в някакви среди, не е била известна, не е била модел. Макар да звучи клиширано, сбъднатата приказка за пепеляшка продължава, защото Ваня печели овациите на публиката и се изкачва шеметно в класацията на сайта missology.org. Нали важно е хората какво мислят, а не избрана бройка там 10 човека жури примерно. Естественото излъчване на Ваня е нейният най-голям кос, за да впечатли и журито, смята майка й. Аз мисля, че откровеността, тази непосредственост ще бъде оценена. Просто тя е истинска, няма поза, няма стойка за предкамера. Майката на Ваня не е предполагала, че дъщеря й може да бъде така уравновесена пред камера и същевременно да бъде себе си. Вярвам, че ако има някаква бариера, то е от случайни хора и така непознати натрапници по-скоро. А иначе тя си е много общителна. Двете се чуват всеки ден и Ваня споделя всички емоции от престоя си в Шотландия и Лондон. За нея това е начин да се докосне и макар и чрез разказите на момичетата, чрез дребните подаръчета, които се си разменят, да опознае още 120 страни и култури. Макар и съвсем мъничко, а това за нея е много интересно, тя обича пътешествията. Ваня рядко се прибира в родния Казанлък, но пък с баща й имат любимо занимание. Тя умее да лови риба. Разбира до някъде от въдици. Разбира и от готвене. Когато Ваня се развихри в кухнята, тя обича да експериментира дори с традиционните гозби, а резултатът обикновено е повече от добър. Основният съвет на майка към дъщеря е да не се възгордява, независимо на кое място ще се класира на престижния конкурс. Както и да не обръща внимание на злобни коментари и провокации. Искам да кажа на хората, че аз напълно разбирам, че не могат всички да харесват един човек. Винаги има хора, които го одобряват и не го одобряват. Но в крайна сметка ние сме българи и нека поне веднъж застанем зад един човек и бъдем единни. Единно да дадем вота си за Ваня, защото Ваня реално там, тя не представлява себе си, а тя е представителка на нашата родина България. Семейството на Ваня Пенева и занесе традиционното розово масло, както и рекламни материали на страната ни, с които да покажат откъде произлиза Мис България 2011. Момичето, което се бори да бъде втората българка, класирана в десятката. Казанлък, розовото масло, обаче с какво ще Ваня ще представи България на Мис Свят? Ами с народен танц нестинарки. Нестинарки? Да, когато тя каза, че доста усилено танцува, един месец и половина и беше подготовката, аз единственото, което и казах, че трябва доста танца да е много ритмичен, тъй като преди 7 години имах удоволствието и честа да отида на такъв конкурс Мис Свят. Моята дъщеря участва, малката мини Мис Свят. И там тя също представи България с народен танц, ръченица, но за съжаление навън на народния танц не го разбират, не го оценяват така добре. Бях много ядосана, тъй като стана на второ място заради този танц, защото шоуто на талантите страшно много се гледа на един конкурс, било то за малки или за голями. Какво може да правиш ти най-добре? С Ваня, когато си говорихме, каза, да, София беше права, трябваше нещо много-много ритмично да направя, защото са изпряли танца по средата на нейното представление. Имаше, вика, много гимнастички и така. Стойчо, ти си бил жури на голям конкурс, макар и в България, не в световен план. Какво се гледа най-много? Какво се търси в една жена? 80-те години наложиха в света да се търси интелект, чар и естественост. След това хората почнаха да обръщат внимание повече на форми, на пищност. Сега отново се връща времето на тази интелигентност. А чисто физически по-пишното ли се търси? Не. Напротив. Винаги естественото печели повече. Това е нещото, което дори и нашето жури търсеше още тази година, за да може да подготвим един
елегантен реверанс към всички участнички в конкурса, ако някой от тях спечелише, както стана с Ваня, отиде напред. А нашата Ваня е абсолютно естествено. О, да. Безспорно е. Сега отиваме към един друг добре известен ценител на женската красота. Това е бизнесменът Христо Сираков. Той е герой на реалити шоуто Милионер търси съпруга, което ще започне по TV7 след месец. Христо е човекът, който най-често може да бъде засечен на някои от конкурсите за красота в България. Нека чуем и неговото мнение. Пожелавам на Ваня Пенева да се представи главозамайващо на конкурса Мис Свят, както го направи тук в София, да изрази красотата и чара си по най-добрия за нея начин, да отговори на въпросчетата, които ще задават правилно. Призовавам всички да гласуват за нея в името на красотата. Добре. Церемонията в Лондон започва. След 2 часа ще знаем коя е най-красивата жена в света. Стискаме палци на Ваня Пенева. Ние ви благодарим, че бяхте с нас. Сега се отправяме директно към Лондон, който тази вечер е световната столица на женската красота. Останете с TV7.